Защо избрахте да работите с Кафе Картел? Днес клиентите са много по-взискателни, отколкото преди. Българина вече разпознава качественото кафе и иска да го получава, без да плаща по 2 евро за едно еспресо. За нас беше важно да предложим премиум качество на справедлива цена и именно заради това избрахме Кафе Картел. Още след първите седмици забелязахме, че хората започнаха да се връщат специално заради кафето. А когато клиента идва за хубаво кафе, той остава по-дълго. Поръчва закуска, десерт или напитка и се превръща в постоянен посетител. Качественото кафе не е разход, то е инвестиция в лоялни клиенти. Това, което най-много ни впечатли в концепцията на Картел, е начина, по който работят. Не продават просто кафе, анализират обекта, колко кафета се продават, какъв е потокът от клиенти, какъв е персоналът и според това изграждат цялостно решение. Получихме чисто ново професионално оборудване, а доставките са организирани така, че кафето винаги да е свежо. Зареждат по-малки количества, но по-често, което гарантира постоянен аромат и качество във всяка чаша. Другото огромно предимство е обучение. Екипът на Картел не ни показва само как се прави едно добро еспресо. Те обучиха персонала ни да приготвя модерни кафе напитки. Карамелено лате, кафе тоник, мохито кафе и още много актуални предложения. Като получихме и готови рецепти, точни грамажи, ценови калкулации и цялостна концепция за напитки, която постоянно се обновява. Това ни отличава от конкуренцията и ни помага винаги да предлагаме нещо ново на клиентите. Много цени е личното отношение. Екипът на Картел не изчезва след доставка. Те са до нас постоянно. Помагат ни с маркетинга, изработват тенти, флагове, рекламни материали и всичко е съобразено с интериора и стила на заведението. С кой бленд избрахте да работите? Ние работим с 100% арабика Картел Голд. Това е бленда, който избрахме, защото качеството му се вижда още с първия поглед. Преди имахме проблем, каймака падаше още докато сервитьорът стигне до масата. Сега е различно. Ето тази чаша до мен е приготвена преди почти 20 минути. Вижте каймака. Стои плътен, кафето изглежда прекрасно и ароматът му се усеща и сега. Това е детайл, който клиентите забелязват веднага. Освен самото кафе, получаваме и цялостно премиум представяне. Работим с изключително красив дубайски порцелан, който прави впечатление още при сервирането. Всичко е брандирано, чаши, захарници, салфетки, бяла кафява захар, картонени чаши. Всеки детайл подсилва усещането за качество. Много хора смятат, че подобно кафе е значително по-скъп. Истината е, че разликата е около 10 евроцента на чаша спрямо на евтините марки, но добавената стойност е огромна. По-доволни клиенти, по-добър имидж, по-лоялни посетители и по-високи обороти. За нас Картел не е просто доставчик на кафе, това е истинско партньорство. Работим заедно с една обща цел – клиентите да получават най-доброто преживяване, а нашия бизнес да расте устойчиво. Именно за това бих препоръчала Кафе Картел на всеки собственик на заведение, който иска да се отличи на пазара.